Здравейте, брате, днес който ти бяха Рос и това е същиката Dead Space. Да се надяваме този път да нямаме проблеми с играта, тъй като преди инсталацията на моят компютър... Така, преди инсталацията на моят компютър имаше доста проблеми с играта, постоянно крашваше. Да се надяваме това вече да е минало и така. Миналия клип беше ужасен. Беше ужасен, защото имаше 5 милиарда зомбита или там, както искате си ги да речете, които искаха да ни избият. Крайна сметка не успяха, доколко се сещам. Но, така, не беше много приятно сега, какво става тука? Така, тук беше без гравитация в тази стая, ние оправихме работите, като метахме астероидите тука, метеоритчетата, астероидчета по-скоро. И дайка да ви какво ще стане. Охо, Пещо, здрасти! Здрасти, Рос, как е? Ще ме разходиш ли малко и станцията? Естествено, че ще разходя на разходя. Добре. Добре, насам сме. Само да приджобим всичко, чуват се някакви звуци, които не ми харесват, но... Мале колко патрони само... Пешът сидваше с мене. Идем, Рос! Айде! Айде, Пешо! Напред към победата! Рос, ръката ми! Вижте, няма на ръката ти, Пеше. Айде, Пеше. Така, на правилния път ли сме? Знаеш? Оооо, Пешо! Опа! Пешо! Рос, не ме карай там да ходя. Добре. Не ме карай там да ходя, а? Окей, всичко се оправи. Добре, вече мога да тръгваме. Окей. Новият ти глас е доста траен. Така е. Също дишах от това обратното на Хири. Дето издебелява гласа. Да, точно така. Аз не бих го дишал. Сега, само да видим на къде трябва да ходим. Пеше, сидваш ли с мене? Естествено, Рос. Добре, айде да ходим. Пешо! Хайде, трябва да дойдеш с мен. Идам, Рос, не ме забрави! Да, обичам да се довача като черви. Браво. Всички обичаме да се влачим като черви. Така. Пишо! Ти често ти си магиостик! Така е, Рос! Аз съм навсякъде, Рос! Не ме забрави! Пишо! Мале... Пишо, ето те! Телепортирах се! Бре, откъде го научи това е? От Хари Потър! Ти гледаш Хари Потър? Да! Опа! Па, Рос, не бай! Да! Окей, хора, някой да беше предупредил, че те гадове са толкова трудни за убиване. Имам предвид, мислих, че е по-лесно. Пешо, задника ми! Добре, хайде, къде ти е кръка? Загуби го при автомобилна катастрофа. Окей, физе вътре. Така, отиваме на етаж C, я да ви какво имаме в... само Reaper Blades, което няма да ни помогне, особено ако имаме битка с някой... О! Пеше! Пеше, къде отиде? От тава изчезнах аз! Защо ме пеше? Опа! Сега, значи... Искам всички да се успокоите! Аз съм ви приятел, така, аз съм ти приятел. Раздал си добър, обаче много лъжиш. Иначе ще ме убият, Пешо. Мислиш ли, че имам... Охо, то съм го тръпял още от първия път. Добре. Дай ми фарба. Така, на къде сме ние? На другата страна. Няма да ходя на другата страна, защото... Your hands. Your safety is in your hands. Work safety today, окей. Чувам призраци обаче, Пешо ме изостави, така че... това откъде пък се чува? Добре, разбрах какво трябва да правим. Все пак трябва да отидем наляво, тъй като явно тук са нещата, които трябва да... Коста, приятел, опа, къде ти е крайника? Опа, добре, не искам да ми го показваш отблизко, просто те попитах учтиво. Така. Добре.
Радвам се, че започнахме да се разбираме с животинките. Така. Уау! Уау! Обърни се! Обърни се! What the fuck? Какво? Какво става тук? Някой! Някой! Айде! Какво правите тук, е шефчета? Защо сте само две? Стига сте го путали! Така, окей, само момент. Изчакайте. Окей, да продължаваме. Суви спечели X Factor. Това гледах до сега. Така. Small Med Kit пак, това ще ми трябва. Нямам пари, така че няма смисъл. I can't let that happen to me. At least if I don't have any limbs, I won't be able to kill anyone when I'm infected. Добре. Сега тук колко много неща има обаче. Оле! О, не, не умирай! Не, не, не умирай! О, господи! Какво? Така, кое да взема? Нещо тук ме насочва. А, да! Добре, значи тук ставаше дума. Така, предполагам. Сега предполагам, че трябва да взем това. Аре! Уу! Хайде, изроди! Елате ми! Хайде да го изпратим там направо. Та-дам-та-дам! Опа! Я се връщам обратно! Я-я-я! Айде, избухвай! Папазо! Избухвай! И не го уби! Така... Това не мога ли да го взема? Добре, както и да е. Долу да не избухте тъкво, когато минавам. Добре... Ето, че всичко завърши добре, когато се развива добре, когато... Когато стане всичко. Така. Айде, влизай. Влизай! Ей, влизай вътре! Влизай вътре! Това каза приятелката ми. Така, взявам се. Разгеле! Нека да ходим надолу, сигурно. Естествено, че надолу. Накъде, ако не надолу? В този Dead Space, боже! Защо винаги ни праща толкова надолу? Добре, айде, като полиция. Давай, гоу, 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 свет! Свет, свет, свек! Така, сега трябва да внимаваме. Трябва да внимаваме за изроди. О, дълъг коридор! Дълъг коридор. Знаете ли какво означава дълъг коридор? Така, май до там трябва да дойдем. Маля, колко много работи има тука! Чакай, тука не бяхме ли всъщност по-рано? Защото... Ми е доста познато това място. Аз не мога да сетя кога превъртях играта. Така, нека да запаметя... А, тук няма за запаметяване. Ами ако умра? Какво правим ако умра, бе? Как няма да има чекпоинт? Добре. Значи ще се постараем да не умираме. Вау, това място наистина ми е познато. Zero Gravity, супер. Така, тук ще има изроди. Аз си мисля, че... Добре, тук няма ли да си нещо за запаметяване? Нюп. Така, доколкото знам... Сега... Чувам! О, не! Мале! Как? Мале, че това е доста здраво! Този е доста здрав, този е доста здрав. Този е доста здрав. Леле, и брат му е тука. И брат му е тука. Уу! Я долу. Добре. Така. Добре. Сега. Знаете ли какво трябва да правим? Трябва да отидем там.
Добре. Сега го правим по бърза процедура. Скачаме тук. Скачаме. Така. И сега отиваме насам. И сега... Ко правим? А, тук. Добре. Стига, бе! Откъде, бе? Така... Окей, не ме притеснявайте, ако обичате. Мале, тук го загазих. Тук го загазих. Бягай, цък! Ай, махай се тук, бе. Това трябва да се махне. О, добре. Скачай! Уууу! Успяхме! Йес, бе, човек! И сега ко? Така, само че... Те нашите приятели не сме свършили с тях още играта си. Майко! Вау! Вау, колко им трябваше да умре. Сега ко правим? Мале! Опа! Не! Молете се! Така. Браво, бе! Браво! И сега ко правим? Ко правим сега? Ай, защо не презареждаш, бе, брат? О, добре. О, добре. Така. Добре. Какво правим сега е въпроса? А, може би трябва да го забавя? И нещо да щупи отвътре? О, познахме, брат! Йес! Сега пък къде трябва да ходим? А, от другата страна. Окей, добре. Добре. Ясно за какво не е било кинезис модула. Така. Така. Още има ли? Окей, не пише, че има. И сега какво правим всъщност? Сега трябва да отивам отново отвън. Чудесно, все едно само това искам да правя. Да излизам в космоса. Хайде, коп! Така, и какво правим сега? Моите приятели са умрели, май. Къде бе? Абе, къде ми посочва това? Чакайте малко. Какво трябва да правя? Destroy the gravity tethers. Да не би тук нещо... да, ето тук е, тук е, тук е. Добре, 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 разбрах, разбрах. Добре. И предполагам, че другото е някъде тук. Хайде. Хайде, покажи се. О, не. О, не! Той е някъде другаде! Добре, дръж се! Дръж се, Айзък, всичко е наред! Стига ти, стига ти, хубавият въздух, не си я! Така, ето там, последно, последно, Айзък! Дръж се, моето момче! Знам, че е трудно да дишаш! Всичко ще е наред! Йес! Йес! Хайде, Айзък, хайде се прибираме! Не, че от неща да кажа от дома, ама... накъде? Опа. Май 14 секунди, нямам ли? А, ето. Кеф е, брат, кеф. Опа. Мале, какъв късмет. Кеф, а. Само, че в момента сме... И аз не знам къде. А. Окей, вече сме наред. Уу! Чудесно! Това беше гадно. Между другото, сещам се, че първи път, когато бях го играл това... бях... Не знаех какво да правя. Беше много голяма лудица. И обикалях... Добре, какво трябва да правим? Опа! Е така, моето уче! Бих по-големите ти, братя, по-големите сега... По-добрите и по-здравите сега. Ти нямаме задаваш така. По-долу. И да се качваме.
Дали не било толкова... Окей, бе. Също се е била на табоко. Айде! Сега предполагам, че това повече да ми трябва. Затова що не го бумнем там. Така. Имаме изпитание, през което да минаваме. Къде отиде? А, ето го там. Опа, назад. Добре. Този огън е вечен. Газ? Ау, не! Айзък! О, нямам вече... А, тук имаме нещо. Дано да е мед. Йес! Това точно трябваше. Не бе! Така, вземи го със себе си. Така, на къде? Да, оттам откъдето го взехме, там трябва да го върнем. Окей, само да запаметим. Аре? Така. Into the void. Вау, доста напредахме, мисля, че. Така. Стабиларска работа се случи. И сега това го връщаме, откъдето си го взехме. Така, тук нямаме работа и се качваме нагоре. Най-сетне малко нагоре да се качим и ние. Не може да бъде. Се надолу! Къде отива в асфера? Надолу! Така. Добре. Опа! Ей, приятели! Ей, да колко е забавно си играем с вас. Много ги мразя тя. А, това го имам. Mining Control. Влязохме в Mining Control, man. Вало, ти ли си, бе? Аз съм, бе. Вало, знаеш кой ще стане сега, брат? Кой ще стане, бе? Взимаме павър на очето. Взимаме тук, ако има хилт. Не, няма хилт. И даваме газ. И ето, че стана. Не знам какво направихме. Вау. Ай, All functions normal and broadcasting wideband. Изстрелях бе. Now we just have to hope somebody's listening. I'll position the array receiver. I thought I saw my brother again. Видяла си брат, както аз видях жена си. Не му вярвай. Okay. I should be able to leave this channel open. What? The comms array receiver isn't responding. Isaac, can you get back to the bridge? We need that array online or we can't receive signals from anyone responding to the beacon. На моста отново трябва да се върна. Стига да, нали? О, Валю, искаш с мене? Естествено. О. Хайде, Рос, да се забавлявам. Не. Не. Може ли карантината да се вдигне? О, не. О, май... Добре. Така, така, така. Нямам здраве. Нямам здраве. Айзък. Отговори ми. Така. Аре, умирай, бе! Ало, фай, моля ти, това да е било всичко. О! И най-сет е малко здраве! Не мога да повярвам. Така. Вече може да слезаме и ще приключваме с този клип. Беше забавно, но... Излезахме малко в космоса отново. Явно сме такива мазохисти. Това на другата страна ли? Добре, тук нямаме нищо. Отиваме да запаметяваме играта и сме до тук с Dead Space, хора. Надявам се да ви е харесал клипа и ще се видим в следващия. До тогава!